Цветница е. Честит празник на всички носещи красивите имена на цветя, дървета и храсти. Бъдете здрави, за което ще се опитаме да помогнем и в днешното предаване. Какво си представяте, когато чуете словосъчетанието «свободни радикали»? Някои хора с прекалено силно развито политическо мислене може би ще си помислят за някаква партия, проповядваща радикални методи. Но повечето от вас вероятно ще се сетят, че тези думи се срещат най-често в комбинация с човешки организъм и процесите, протичащи в него. Става дума за нестабилни химически съединения, получени след преработката на глюкозата, която поемаме с храната. Та тези малки неприятели атакуват клетките в тялото ни и могат да причинят рак и други неприятности. Слава Богу, природата има лек срещу свободните радикали. В предаването често сме споменавали храни, които успешно се борят с тях, и днес ще ви разкажем за още един представител на флората, който застава на амбразурата срещу влиянието на тези нестабилни атомчета и молекули. Човечеството познава мащерката от хиляди години, като едно време на преден план са били лечебните и свойства, а по-късно вече сме започнали да я употребяваме и като подправка. Шумерите, населявали днешен Ирак, са ни оставили първите писмени сведения за мащерката преди повече от 4000 години. Археолози са открили глинена плочка с клиновидно писмо, където са описани някои начини на употреба както за лечение, така и в кухнята. Малко по-късно, в Древен Египет, растението се ползвало при подготовката на мумифицирането на мъртвите. В антична Гърция и по-късно в Рим прибягвали към мащерката за облегчаване на заболявания на дихателните пътища и при стомашно-чревни болешки. Автори като Теофраст, Диоскорид и Плиний Стари са описали в своите трудове различните свойства и приложения на това невзрачно тревисто растение. През 12 век немската абатиса, монахиня, мистик, писателка и композиторка Хилдегард фон Бинген, най-начетената жена за своето време, описва Тимус вулгарис като билка с много полезности. Науката днес познава над 200 подвида на тези ароматни многогодишни тревисти растения и малки храсти, високи до 40 см. Те са от семейство остроцветни и в природата се срещат най-вече в земите около Средиземно море, но виреят също така и в почти цяла Европа, Северна Америка и Азия. Стеблата са тънки, листата са вечно зелени и в повечето видове са подредени в стрестоположни двойки, на форма са овални, ненарязани и малки, между 4 и 20 мм на дължина. Според вида, мащерката цъфти в бяло, розово или виолетово и някои разновидности се ползват като градинско цвете. Освен за хората, мащерката е много полезна и за пчелите, за които е важен източник на нектар. В Южна Европа дивите подвидове покриват големи площи каменисти земи и от тях пчелите правят прекрасен мед. Лечебните свойства на мащерката идват от съдържанието на няколко вида антиоксиданти, които прочистват тялото от споменатите вече свободни радикали и ни помагат да се предпазим от вредите, които те могат да ни причинят. Билката съдържа и тимол, специфичен антимикробен агент, който действа срещу различни типове патогенни микроорганизми – вируси, гъбички, паразити и бактерии. В кулинарията мащерката се нарежда по значение до босилика, салвията, естрагона и розмарина, защото успешно се съчетава с тях, обогатява уханието им и внася своята собствена нотка. Ароматната билка се комбинира най-добре с средиземноморски зеленчуци, яйца, свинско, агнешко, риба и дивеч. Освен това е чудесна и за пълнежи, яхнии и маринати, като най-добрата комбинация с свеж естрагон, винен оцет и зехтин. Мащерката обаче е най-известна като един от основните компоненти на класическия буке гарни. Това е връзка с зелени подправки, използвана от френските готвачи за овкусяване на супи и сосове. Родом от слънчевите хълмове на Средиземноморието, тя е ключов елемент и в традиционната суха смес Herbe de Provence. Мненията за състава на тази смеска се разминават, но всички кулинарни светила са единодушни, че мащерката е задължителна. Може да я добавите и към свежи сирена, като рикота и моцарела, на които ще придаде плътност и характер. Чаят от мащерка пък, освен че е лечебен, е и много ароматен и подходящ за влажни и студени дни, на каквито се радваме в момента.
Ако сте сред малцината, които не харесват аромата и вкуса на мащерката в храната, но разполагат с градина или хубав слънчев балкон, можете да си я засадите от чисто декоративни подбуди. Нежните цветчета ще радват окото дълго време. Както виждате, мащерката има за всеки по нещо.